А пък не отива на почвенки, да. Ей, ютубър. Добре. Вече и ти се виждаш, бе. Дам. Що толкова назад, бе? На толкова сме. Сме. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 човека. Стига, бе. 20. Сега стоиш, леко става. Фу, Не отивам. фу. И отгоре има още. Мале, ето е за скриншот, брат. Гледай какво става. И пред Гледай нас. какво става. И при нас има, да. Те даже вече слезе. Да, даже му тези. Хедшот. Приятеля му и там дърнеш. Идва горе приятел. Ютубър умре. Рамше, чакай аз да дропне. Ти слезе. Скрих цаца. Съм на малък кръг. Имам 5 бандажа. Имам и медкет, пусна го тук. До лузи. Играта свърши. Пред нас къщи има, бе. И пред нас. 8 скоп. Вземи го били. Малко. Част на поне аз малко. Знаеш какво да играем? Сред нас в къщи има. Да играем от предпоследния етаж. Влизаме. Те и другите идват. Майко всички тук да. Този влезе били. Чувам. Тук е те пред мен с Ела. две групи. Тази долу да знаеш. Ако направя тази грешка да не мога да дойда. Най-горе отивам. До. Чуха на късно. Тук. Идват. И други идват. Точно там застане. Ма трябваше на другия гол. Така. Защото ще тръгнат срещу мен, Ваца. Сега дали ще му бидат, ако прескоча там? Не мога да това затвора. Аз ще кажа къде идват. Те де-факто ще тръгнат към мене. Да ме убият, ама. Те май ще стоят на другото токи, знаеш? И там от покера ще играят. Не си още са на той долния етаж, ще се още има. Той на другото стоки има хора, брат. Нали ти казвам, аз ги чувам. Ма те са тук вече. Ето ги, на покрива, на другото токи. Ето го. Ма. Идват.
Скаче, тук скаче. Ела при мене. Ела на стълбите. О. Взимай. Майко, те всичко имат. Дали? Аз съм добре. Ще взема аз едно лака неща. Чакай да изляза първи. Зад нас има някой. И горе на скалите има. Тук се отсреща. Някой отзаре пак Enemies ahead! Ела пак да се върнем другото токи, ако искаш. Или на предното да минем. Още едно напред. Някой... Да. О, малка им пламахна. Медкит има тук. Трябва ли? Един адреналин ти пускам. Не. Един медкит още. Тук са. Тук някъде в къщите обаче има още някой брат. Мисля, че в ЕТС розовите къщички някъде. То трябва да има още двама. Дефолт. Само добре. Ще отмерахме тук. Не, ско направихме другото токи, бе. Там човек. То кое беше? Първото токи ли? Първото или средното токи беше? Първото. Май първото. Първото. Ето ги. Ето ги, подпукаха се. Бото и бият, брат. Знаеш ли откъде да си има? От бензостанцията? Да, там, на бензостанцията точно. Го. На бензостанцията са се скрили. Те трябва да минат. Вземи токито да ги виждаме хубаво. Както кажеш. Аз ще се разделим един. Виждаш ли? Enemies ahead! Ей, тук те са. На синята къща. Единият да, другия още е зад бензостанцията. Да, и двамата са тук. Това няма още не вляза вътре в къща. Един е на тераста. Оп, един е Ивана Enemies сам. ahead! Да, ръшка тома. Да, ма не знае, че аз съм зад тях, знаеш ли? И двамата. Аз си гамно. Паци. Стана ми гамно си.
Пахтите, паците. Да. Те пълна такос направиха към нея. Обират толкова сега да разбира. Имаш ли нещо, което може да слагаш 8 скоп? Не, иначе и аз имам 8 скоп. Добре, значи двамата. Знаеш какво? Лека по лека да се оттеглим, да търсим кола. Аз съм АКМ Берила. Аз съм DP и МК. И дипи много би бе, бац. Да, ама за кой имам такъв голям откат с четворка, не мога да разбера, човек. Аз нямам грам. На 4 и на 3 нямам. О, аз да го целя поне един път. Джип има. Някой снайпер ще няма да излезе. Не, си не знам. Хикс, си искаш ли? Имам всичко имам. Пред Срещу мен. нас? А то беше истински ли бе? Да. В къщата първо тела. Ето е едно оградата. Enemies ahead! Ти беше тук. Тук почва се качвам горе. Абе, тя играта И на свърши. уния щупехме минимум много каската. Що? А, не сме. Супер. Аз Що взимах беше минимум. тройка? Ой. Я че сложа аз двойка на тия. Аз се ходя. Двойка по-хубаво. Емка На има тук. дипите Ти емка двойка му нямаш. отива. Имам? Не, супер така. Тръгвам. И аз съм топ бот и въобще не съм напълно. Но тук може да Аз идеш. още като го Enemies видях, ahead. че... Още като го видях, че е с тройка каска, разбрах, че трябва да е човек, ама... Той... Като бот се мърдаш, човек. Има горило. Има ли? Да взем бензин тук. А. Те така са проверявали били. Така няма как да го купиш живота. Той не е биазин. Играта свърши, ние сме общо.
То тук голям миле стана. То заради Twitch колко кила имаш? Това е странно да кажа. А, С колко имаш? смисъл, че са повече, бе. 7. Майко. Аз това няма казвам повече. Тук някъде дропвам, аз заключвам. И зад нас дроп падна. Или то май е флайрган. Той е много надалеч. Тук къде? Някъде насам да ли? Само напред. Enemies ahead! Ще има ли някой? Се обстреляем малко. Май ли заби? Ихи. Лук има. Ще премести. Тук кола ли има? Не. Много трудно да намериш хора да бъде. То гледай колко човека има. Тук ще изломне, трябва. На този големия кръг. Къде е първи дропа, къде е зоната? Как же, те искаш, че ако вземеш изтора? Тук лагна обаче. Да няма сътка. Май не. Ева. Флайргана къде си? Enemies ahead! Според мен е отвъд това. И те тук. Enemies ahead! Там, защото е по-лесно. Да видим. То в 4 скок кога го знам? То моторче май е там. Enemies ahead! Мотор. Ойт, дроп сега до нас ще опусне. Чувал съм. Някъде там Enemies сега ще ahead. опусне според мен. Ето ги с джипа. Enemies ahead! Е, сега с тази джипа. Пробва, виж къде падават си върху къщата. Кой What? Еба ти късмет. Няма не се спряха там в къщата. Да. Ма тя зона е тук. Освен ако напрякат преди малко. Ще бягаш? Ще пазя. Мгм. Да, е здраво пан.
Пак ауга. Нищо няма да казвам. Ти се още вкъща. Те няма мръднато там. Ще мръдна те сега. Абе, на дроба имаш ли куршуми? Има малко, да. Петиция, ако трябва, аз му отдам, не? Не ми трябват много, 40 ми трябват. Това ще дам. Ще на минуто имам само 40. А, тук долу имаш 60. Добре. I got supplies. Много забия. Они са още стоят там. Врата да я отворим навътре, че някакво падне. Видя ли къде да иззвън на тези глупаци? Да ги изтрави да долът на дропа ли да е па-майка? А ние трябва да отидем. Хубаво е, дроп до нас, пък зона на там. Добре, че. И пред малко на стена. Пред нас кола ли бе? Да. Да, има човек на камъка. И сега уния другите навиждат. И в къщи има хора. Мрачо, Да. хвърля си димки и две. Сега вече всички тимови са пред нас. Супер си, аз да си бия адреналин. Знаеш какво? Съм хвърля гранта. Обаче другия остана. Другия биш с АВМ, знаеш ли? Ма не знам където е. Ще проверя на старото място, Да дето направим малко гиротия. не е там. То се хвърля в шека, бац. Не, няма. То са някъде много наблизко. Аз ще върна пак назад. Трябва да ходим напред сега. По-хубаво от брега да минем, да. От тук. Не трябва да излезат някой камък тук. Ето го. И другите са отсреща още. Е такова. Enemies ahead. Там ли са?
Ако излязат от къщата срещу нас, не знам. Там, защото кола има. Да, там са лаци. Видях ги. Само ще ми трябва. Още с на старото място, Димитър. Да. Ако тръгнат да иззад, мъртви са. Защото те ще минат от тази страна 100%. Гледа отгоре. Видята, да знаеш. Не видях. Мгм. Да го играем на зона. Ела тук, ела, да го играем за зона. Ски трябва да дойдат към нас. Те са кула горе, дали на такова на зона? Топ един е тръгна към зона, даже. Enemies ahead! И другия изход. Enemies ahead! Хвърли 2-3 димки и се крие на тях, гласа. Ползвай си ги като стена. Един е на зонда, бе. Уиii. Ти ми стана. Играй. Играй си. Няма да стане, бе, играй. Един е горе за... Enemies ahead! Айде, чао, мой. Браво, машина. Еми. Това беше от нас с Мравчо. Нали се чакалим? Те ще